За малко да се разминеш с мен. Щеш ли да ме оставиш тук? Не, щях да се върна след 8 дни. Като цяло, доста зле. Батерията на ключа е доста ниска, парктроника не е щупилка, почти нямаме спирачки, трябва да скочи върху спирачките, че да спрем. Има чесън. Да, има чесън. Не, де лук и чесън. Wait. Banana ananas. Oh, this is banana. Banana ananas. Банана на нас. Комбо. Намерихме, ето, тази къща. Сега малко мен контент. Лабораториус. А? Пиратки? What? Но за сега дори само отгоре като погледнахме, изглежда много яко. Чувствам се като в харем. Вижте банята ни къде е. Ние спахме тук. Часът е 3:33 и сега трябва да си хванем автобус, който най-вероятно ще изтръбем. Така че сега ще видим дали ще пътуваме или ще си останем в Лондон. Само ме ли снимаш? Да. Хората да видят, че не е само... Снимаш и късмета днес. Хората да видят, че не е само мой този влог. Да, големи сме късметлийки с Циляна, носим късмет, защото си хванахме автобуса. Прекъсвам я. Отидохме на Тасос, острова се запали. Мъкни, това вече го казах. По-скоро лошия късмет идва от вас. Ние с Циляна ги предотвратяваме в последния момент. Да, и аз така му викам. Как сте, приятели? Изглеждате както изглеждате. Как беше лав? Какво стана, Любов? Знаеш ли за кое проверявах това? За кое? Само мисъл си. За малко да се разминеш с мен. Щеш ли да ме оставиш тук? Не, щях да се върна след 8 дни. Кой е кисел днес, Душко? Аз. Казах му успешно. Много лек полет. Лек полет. EasyJet кацнаха в Мадейра по-лесно, отколкото Ryanair генерално кацат, за което аз бях доста впечатлен. За първи път плясках на кацане на самолет, никой друг не пляскаше. А за мен това е единственото място, на което е адекватно някой да пляска, когато самолет кацне. Снимам го това нещо, защото за първи път останах сам, защото спожицата все е някъде около мене. Пръстена е в вътрешния джоб на горното ми черно яке и през цялото време се пипам като някакъв ненормален с притеснение, че някъде ще изпадне, но мисля още днеска на градините, където ще ходим в Фуншал, да й предложа, защото и двамата говорихме, че там може би ще е много красиво и ще сме малко по-добре облечени, защото през другото време ще сме на хайк. Тя в момента е ето тук. Няма абсолютно никаква представа за какво става въпрос. Ще е доста интересен ден днеска, доста запомнящ. И ще видим как ще мине. И дали ще каже да, или този паркът ще се помни цял живот. Газ. Може малко по-бързо. Ние колата не плащаме ли по-малко? Да, виждам доста щети. Често ние няма да съберем багаж. Това не е. Какво ви е първото мнение? Първото мнение е, че се опитват винаги да ти пробутат и тяхна застраховка, дори когато си взел застраховка от Booking. Но да, поне не беше толкова нагло, че човека до нас направо им разказа играта на хората, дето... Подработи, ама взели си? Не си взеха, май не знам, не ги слушах вече по едно време, ама беше много нагло. Така, взехме си колата. Като цяло доста зле. Батерията на ключа е доста ниска, парктроника не е щупилка, съединителя е бил доста отвратителен, каза Румен. Почти нямаме спирачки, трябва да скочи върху спирачките, че да спрем. Сега отиваме към Фуншал да ядем
някакво заведение, после ще се преобличаме и те ще се гримират в колата и отиваме на градините. Ай, по-бързо, Айде, даш, Дора. Малко са несериозни. Добре, тъкмо се паркирахме колата, с 300 зора намерихме паркинг и сега отиваме да хапнем в някакво местенце, което видяхме от TikTok. И след това най-вероятно там ще се нагримираме и после отиваме към ботаническата градина. Трубка бъде. Стигнахме до Началото. градините на Палата. Гледаш доста обещаващо. Честно казано, аз бях малко 50-50, като четох коментарите, защото половината хора казват, че е доста скучно. Другите казват, че е много красиво. То Обаче, едното не изключва другото. да, Ами сега като обаче- активност може и да е скучно. ето Най-вероятно няма е. активност. То активността е да ходиш, но за сега дори само отгоре, като погледнахме, изглежда много яко. Ще станат много яки снимки. Искам да видите колко е хубава. Да заслужава облеклото, с което ще му растат най-вероятно. От стото мрига зарбади, нали? Да. Да, пускаме се надолу и виждаме какво става. Знаеш ли? Ти не знаеш ли? Не! Не очаквах, че ще издадея заради това. Ще издам. Колко добра в криенето. Никой не знаеше, освен... Минавайте. Ма защо не ми каза да снимам със фотоапарата? Аз не знам, защо не снимам. Thank you. Душко. Как се чувстваш? Знаех, че сега това ще правиш. Що? Защото не очаквах. След Много те обичам. Много те обичам. Congrats. Thank you. Стили? Да? Каква ти беше реакцията? Мисля, че бях по-шокирана и от Стефани. Честито! Гледай се очи, ако обичаш. Не знам. Честито! И моето време ще дойде. Той е просто много по-добър от мен. Включвам се да кажа, че гаджето ми вече годеник е Значи много го обичам, но бях шокирана до сега. И сега. Тя според мен има черно петно от цялата ситуация. Малко да. Важното е, че каза да и uppercut-а не беше нужен, защото със сигурност щеше да е незабравимо, ако беше казала не. Щеше. Трябваше да се търся какво да правя тук още 8 дена. Защото Румен ми каза, сигурен ли си, че е добра идея да предлагаш на втория ден, защото ако ти откаже, ще скапиш цялата почивка на всички. Викам, аз дори не се бях замислял, че има опцията да каже не, защото тя генерално нямаше опцията да каже не. Така ли? Да. Добре. Тя вътрешно се го знаеше, че няма, то нали като стани богат, А, Б, С и Д, всичкото беше да. Така че, да, така, от тук нататък трябва да слушаш годиника си повече.
Ще ти Мълчанието е знак на обясня съгласие. как се случват нещата след като спра камерата. Седнахме на вечеря. Здравейте, банда. Какво ще ядем? Октопод. Гръцка салата. Интересно. Дойде в Португалия да яде гръцка салата. Той са зелени подправки. Как е? Има чесън. Да, има чесън. Не ядеш чесън ли? Не. Не яде лук и чесън. Добро утро. Добро утро. Пием кафе. Много яка гледка и се учим да греем. Да, искам да покажа гледката. Смръдни. Трябваше да станем сутринта рано да изгрева, обаче на всички ни се спеше. Тъй като Стефани не може да обяснява, Какво не мога да обяснявам? Кое не обяснихме? тъй като Стефани не може да обяснява, имахме план днеска да ходим да видим изгрева, но Да, първа както закусваме. гледаме времето, какво ще бъде цяла седмица. аз предполагам, че може би ще към бъде 3 часа лошо. след обед ще излезем от апартамента, ще ходим да вечеряме и ще се върнем обратно. Да, времето, което наблюдаваме, че ще бъде цяла седмица, дъждовно и облачно. А ние основно сме си взели полички и роклички. Да. И аз така. Ох, мръзна ми на ръката. Какво? Някаква ни мръзна ми на ръката. Кажи ми. Влогърка. Така, тъй като Стефани е несериозна и аз съм по-добрият влогър, сега ще правя тур на апартамента, тъй като госпожицата ето там, която идва разярена, не е сериозна и казва само, че трябва да направи някакви неща, после нищо не прави. Затова, сега е време на този апартамент, който наехме за 550 евро за 7 дни. Общо имаме 1, 2, 3 стаи, един хол, една кухня, 2 бани и огромна тераса. Така, влизаме през входната врата и виждаме ето този хол, който е обзаведен малко 2007. Но пак е мега голям хол. Телевизорът е и той от 2007, предполагам, или нещо по-старо. Ето тук виждаме част от декора. Тук влизаме в кухнята, която също е мега голяма. Имаме си плот, на който готвим и е готвено и е мръсно. Стефани искаше да почисти, но аз казах, че трябва да е натурално. Това е първата баня. Има си джакузи, такова да е вана. Мивката нищо особено. Детска стая, която за щастие няма кой да ползва в момента. Ето, Стиляна, няма да я видите гола. Тук и те си направили кочина, но natural. Да, има си детско легалце и тук. Имате огромен гардероб. Терасите, всичките се свързват към една голяма тераса, така че после ще ви я покажа и нея. И тук всъщност се влиза през тази врата, това е другата стая, цялата друга стая. Тук има огромен гардероб. Имаме още една баня с вана, кенеф и нашата стаичка, която не е чак така, не е толкова рушната, колкото беше преди малко. Постоянно Стефана се е погрижила. Ало, каква е? Балкан Сено турист. на сафари ще, сено на сафари ще ходи, да. Ще ходим. Терасата започва от ето там. Идваме тук, където закусваме и пием кафе, както се вижда. Тук имаме пространство с скаричка и гледка към Балкана. Стигнахме в Сантана. Санта Китана. В Санта Китана влезнахме. Айде да не влизаш. И всъщност намерихме един паркинг, Безплатен? който е безплатен, да. По принцип, ето там, някъде кръговото, което всъщност води нагоре към къщичките. Ако всъщност фанете надясно и ще откриете ето този паркинг.
който по принцип има бариера, обаче беше дигната. Не знам дали е постоянно безплатен или сега просто имаме късмет, но решихме да не плащаме 50 цента на час, защото живота е тежък. Впечатлена ли си, Любов? Не. Покриват ли се очакванията? Да. Това очаквах. Сламени стари къщи. Нищо специално са. Впечатлени ли сте, приятели? О, да, брутално е. Човек се може да вземе комисионна, ако дойдете тук. Какво е това, знаеш ли? Не, без И аз. Искам да разгледам. Добър гид. Виж. Искам да пробвам някакви неща. Добре, вземи някакви неща. Какво е това? Не знам. Много странно. Това... виж. Виж, това е като круша. Като какво? Като круша пипниво. Сега няма да ги пипам. То за това Ще оставено опитваме. така да се види. Според мен не е заради това. А за какво е? Че ги дават на Някой половинка поиска ти режат? половинка, сигурно. Да. 100%. Оля! Вземи ли? Какво да взема? Чакай. Искам да разгледам какво има. Да, съм опитвал, ма не е нещо. То е странно, защото са два различни. Виж, един е с... Или да не е озрял. Ама не мисля, Не, да бе, озрели са. Today, tomorrow. Аха, This today, no. This green. това е This твърде, open. това не е готово. Okay, this is today, tomorrow, 1 day, 2 days, 3 days. А това какво е? Пак ли? Знам. What Нещо is the сладко, name? ама не What знам. is the name of this? Banana ananas. Oh, this is banana. Banana ananas. Банана. на нас. Комбо. Добре, вземе, да. Вземете го това, дето го държи тя. Мога го опитате още сега. То това се реже. Сега. Искам да ям първо, по принцип. После ще си вземем нещо. Да разгледаме какво има поне. This maracuja tomato. Виж, никой не съм пробвала. Маракуя домат. Ти пробвал ли си? Маракуя домат, не аз маракуя не съм пробвал, камо ли маракуя домат. Maracuja. Това там само домат ли? Да. Това е домат. Такова май съм пробвала. Какво е това? Не знам. Но беше гадно. Вътре е като слузесто жълто и с някакви семки. И е кисело. Не беше вкусно. Ще вземе ли нещо сега или само разглеждаш? Сега разглеждам. После ще купя. Така, оставихме момичетата, решихме да ходим да вземем колата, но намерихме, ето, Тази къща е забита в едни храсти и решихме да експлорваме. Най-интересната част от влога ще бъдат, после ще кажеш сега малко мен контент. Звънят. Exploration на Abandoned Building. Не, има тук има стена отзад. А, да. Между другото, Португалия, не знам как седят нещата с dangerous animals. Creatures. Just break it. Добре. Готово. Намерих входа. И мисля, че трябва да влезем. Що? Защото намерих входа. Не мислиш, че трябва да влезем? Мисля. Да, тък му бях очуден. What do you mean? Има под, който е breakable, но мисля, че ще не издържи. Кой е първи? The man with the camera. Така, камерамен не ме дайс. Това не знам, води ли са за треспасинг? Сигурно, ама какво? Какво? Vials. Брат, I don't think it's okay to touch. Текила? Не. Лабораториус. Я виж, тук има някакви бележки, такова. Брат, със сигурност не мога чета ръкописен испански. Я вземи тази картичка. Много яко. Маслини, обувка. Тук един труп, ако има, аз.
A little bit creepy, not gonna lie. Not gonna lie. Често казано, повече ме притеснява полиция, отколкото... Не, полиция някаква, брат, ние сме пичове с камери и букети. Какво ще направят? По-да ме притеснява. Да, и това го има. Сега се превърна в епизод от на Слави Клашара. 100 букет си скандален, брат. Ако видя някой да го подарят. Виж, там, какво има вътре? Това бялото вино тук. Лекарство. Пиратки? Ау! What? Това са куршуми. Това са Това са куршуми, да. такова от помпа. Да. Ха? Окей. Well. Окей. Нагоре? Сигурен ли си, че не искаш нагоре? Добре. Ако ще издадат някой да сти. Какво? Тук спът бездомници, брат. 100%. Тук вътре, ако има трудно, тук вътре. Creepy ass house, която не ми изглежда много безопасна. Ами излезнахме от изоставената къща, носим си цветята и 80% от къщата беше стари бутилки. Честно казано, очаквахме да видим труп. За жалост не видяхме. Аз си откраднах някаква стара пощенска картичка за спомен. Румен странно, но не си взе нищо. Сега взема оня ваял. Да, Знае какво има. искаше да вземе някаква проветка, която изглеждаше малко съмнително. Очаквах, честно казано, малко по-интересни неща. Може би, ако имах малко повече време, може и да експлорнем повече, ама не ми изглеждаше много сейф да се качваме и на таванското помещение също така. Какво правиш, Любов? Снимам. Какво снимаш? Снимам летката. Цветята от теб. Чисти сами ръцете, закевам сайдере и за неговия Мерцедес ще си при AMG! Дай газ на тази музика! Ае! Няма! Упси! Отпред се гледа пътя, отзад се танцува и пее. Айде пак рамани! Йо! Йо! Българин в чужбина. Видях! Фосили. Снимай този първобитен човек. И гордата му жена отзад. Спокойно! Истински мъж сте си избрала. Ма я вика Впечатлена ли си от мъжа си? Нали съм впечатлена? Да. Не мисля, че това е точното определение. Не! Как не? Той е шокиран. Мале, кое е това, коте? Така, истинската причина, преди която сте в този влог, нали, реши да снима отново. Слезнахме от колата. И сега и то как? Специално по средата на пътя се преобличаха за снимки и Стефи и Стиляна, защото... Но вече е топличко, е приятно. Да. Преди един час беше... Около 7 градуса е в 10. момента, но за тях е... Глупости. Шегувам се. 16 градуса е тъмън. 16 градуса. Сега отиваме къде?
снимки. Отиваме на каскада. Какво? Анхорос, Анхрос, Какво не знам. представлява това? Водопад. Върху Водопад. пътя. Много красив. Тук За снимки, разбира се, не е нещо. тук супер невероятно. 60% от гледките са водопади. Ама много си див, бе! But this is Вау! How is the water? No, not swimming. You're not coming? Inside, Yeah. I wormhole and I drive. I drive too. I go in the supermarket all warm. Hello! Какви са ви впечатленията от този водопад? Този водопад доста е мокър, честно казано. Добре, че не се плаща. Това ако беше в Италия, щеш да струва поне 3 евро да минеш от тук. Готино е да дойдеш. Ако имате кола, препоръчвам, ма не е нищо особено. Генерално. Не е като на снимките и клипчета в TikTok, ами защото според мен го правят или по-скоро на залез, ги правят видеята, за да може да стане по-златиста водата. Аз ще обработя да изглежда. Добре.